Здравейте! Започва седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV за периода от 20 до 26 септември. През второто десетдневие от септември на много места в полските райони паднаха валежи със стопанско значение, които подобриха условията на увлажняване в горните почвени слоеве. В началото на следващия 7-дневен период в югоизточните райони се прогнозират валежи и повишение на почвените влагозапаси. През останалите дни до края на периода агрометеорологичните условия ще се определят от относително сухо време и температури около и над климатичните норми, при които ще протича озряването на плодовете при късните сортове овощи и лузя. Условията ще позволяват довършване на жътвата на късните пролетни култури и извършване на предсеитбени почвообработки. През периода започва агротехническия срок за сеитбата на зимни житни култури във високите полета и пред Балкана. До края на септември условията ще позволяват преодоляване на закъсненията при сеитбата на зимна рапица. Топлото време ще осигури условия за формиране на допълнителна реколта от зеленчукови култури от късното полско производство. Това беше агрометеорологичната прогноза на AgroTV. Останете с нас!